Седми ден в силата, добролюбие. Святото добролюбие в сърдечността съзира навсякъде проявата на добродетелта в чувства, в мисли, в слова и дела. Навсякъде съзира безкрайната сила на добродетелта. Вижда доброто и в ежедневни дела, чува доброто в случайни слова, усеща доброто в радостта, в благостта, люби доброто в всички нива. Добролюбието е основа на светостта, добролюбието е основа на любовта, добролюбието е основа на мъдростта. С добролюбие се добива вътрешна светлина, съзирай доброто във всички неща. С добролюбие се добива съзнателност в същността. Сатурна да ти е съвпад с Марса. Трябва много да ти е добролюбие. Марса, да ти е добролюбив Творецо. Христо Умена, 7 дена в добродетелта, врата на светлината в живота, къде влиза, излиза, вижда, чува, усеща, знае, разбира.